И сега при мен в студиото вече господин Ивелин Първанов. Здравейте, добре дошли господин Първанов, представител на политическа партия Възраждане, кандидат за 49-я парламент. Бюлетината е номер 3. Вие сте водач в 15-ти многомандатен избирателен район в град Плевен и четвърти в 23-ти многомандатен избирателен район, град София. Бюлетината е номер 3. До сега с нашите гости говорихме за така вътрешното положение. Но аз искам да ви помоля вас да споделите вашето лично отношение. Как виждате съвременното геополитическо положение на България в ситуацията, в която се намира региона, в който живеем? Ами виждаме, че цялата международна обстановка е много динамична. Промени стават почти всеки месец, а може би дори на 2-3 седмици. Да. Ситуацията, която беше през зимата или в началото на зимата, започва да се променя значително. Случи се това, което можем да сравним само с посещението на Кисинджер в Пекин преди, може би, вече 50 години ли станаха или повече, когато се считаше, че идеологическата съставляваща е ръководеща за международната политика и за международните отношения, тъй като тогава светът беше разделен условно на два големи идеологически, икономически и политически блока. И тогава се получи един такъв пробив в един от блоковете, когато Кисинджер отиде в Китай, срещна се с Мао Цзедун, с ръководителите на Китайската народна република. Тя все още е така. Интересното е, че държавата носи все още същото име и управляващата партия все още е същата. Тоест идеологическата съставляваща там все още е налице. Промяна обаче се случи в останалата част от така наречения лагер, в Източна Европа и в лидера на тогавашният лагер, Съветския съюз. Сега се случи нещо подобно. Доналд Тръмп на своята среща в Тексас каза, че познава и двамата ръководители, и Си Цзинпин, и Владимир Путин. Да. И той заяви, че това са умни мъже. Той е разговарял с всеки от тях и е считал, че Америка може да работи с всяка една от тези страни. Може да реши конфликта, ако той управлява за 24 часа. И се случи това, което беше немислимо само до преди няколко месеца, че Русия и Китай ще бъдат толкова тясно обвързани, то благодарение на натиска, който беше оказан от западния свят. Тъй като до сега Китай винаги спазва една такава, да наречем, не твърда и не фиксирана политика. Китайците са дипломати, хора, които говорят с метафори, с един такъв, можем да го наречем малко езопов език в международната дипломация. Те никога не се ангажират напряко, никога не са някакви твърди и резки в своите изрази и в своите позиции. Но виждаме какво се случи реално, когато Си Цзинпин посети Москва. 79 договора между двете страни на обща стойност 162 милиарда долара, които трябва да бъдат осъществени в близките години. Тоест, оказва се, че давлението, което беше оказано през последната година, благодарение на войната, на санкциите, всъщност сближи и политически, и икономически двата колоса, които доминират в азиатското пространство и дори ги тласна към по-задълбочено военно сътрудничество. Да не забравяме, че миналата седмица имаше общи маневри на военноморските сили на Иран, Китай и Русия в Персийския залив. Може да кажем, че се получи една такава конфигурация на принудителния съюз, защото тези страни не са си поставили никога за цел доминацията в света, да завладяват, но пред тях стои въпроса за оцеляването. И този въпрос за оцеляването те решиха да го постигнат колективно, защото най-сигурният начин да оцелееш в съвременния свят е точно коалицията и съюза. Тук ние би трябвало да си поставим въпроса съюза и коалициите, в които е включена България, до каква степен защитават нашите интереси и как ние можем да ги използваме. Добре, тогава за какво ще работите в следващия парламент? За това, за което ще работим, е, че България трябва да има многовекторна политика. Като казвам многовекторна, това не означава да се подмазваме на всички, да го наречем така грубо, а да използваме всички други участници в международната политика в интерес на България, в интерес на българския народ. Тоест ние да не изпълняваме директивите,
които са съгласувани с интересите на великите сили, а да използваме интереса на великите сили в наша полза, което между другото са го постигали нашите предци в началото на миналия век. Да не забравяме, че когато говорят за България, най-често в миналото ние споменаваме националните катастрофи, какво се е случило, но България има и своите геополитически победи. И едната от тях е постигната само 6 години след като сме признати. Като казвам признати, имам предвид Берлинския договор, а не Сан-Стефанския. Когато България успява да изпълни, можем да кажем, да направи най-важната крачка за своето обединение, когато княжеството се обединява с Източна Румелия, въпреки интересите на великите сили, въпреки интересите дори на нашата освободителка и въпреки интересите на регионалната сила, каквото се явява Османския султанат. Ние не се интересувахме какво ще кажат великите сили. Нашите предци решиха, че трябва да живеем заедно в едно отечество и го направиха. И днес никой не поставя под въпрос, да, че Пловдив е част от България, че Тракия е част от България. Следващата такава голяма геополитическа стъпка, която пак използва динамиката и промените в международния план, това е обявяването на независимостта през 1908 година, когато България става империя, защото всъщност титула на българския владетел, цар, е равна на тази на император. Т.е. в международен план ние ставаме, да го наречем, равнопоставени на челната десятка в световната геополитика. И още един геополитически такъв, да го наречем, хайде да ни казваме победа, но напредък, това е след националните катастрофи, когато успяваме през 1940 година, по време на Крайовската спогодба. Извинявам се, това е моя грешка. Избирателите гледат и се вълнуват. Да, вълнуват се. Извинявам се още веднъж. Не, няма проблем. Да. Вчера на среща точно това се беше случило. Говорихме на хората да ни звънят. Добре, за какво ми говорите на срещите? Ами говорихме им за това, което сега говорим, и за проблемите, които са на региона. Но аз исках да спомена Крайовската спогодба, която въпреки Ньойския договор, въпреки диктата, когато ние сме победени, България е разпокъсана, наложени са и много репарации, които да изплаща. Ние използваме създалата си геополитическа обстановка, за да си върнем Южна Добруджа. И то от страна, която е победителка и която дори е съюзник на една от великите сили по това време. Силите от Остава, за Райха говорим. Да. Така че, ако България има самочувствие и използва създалата се ситуация, ние можем да очакваме и следващата наша геополитическа победа, да я наречем. Да, но за да стане всичко това, ние трябва да вървим заедно. Заедно по един общ път. А можем ли да го създадем, да го трасираме и за да тръгнат всички по него? Когато поставим целите, които са общо национални, да, които обединяват хората, с течение на времето, в информационното пространство, когато нашите идеи достигнат до всеки българин, мисля, че няма да има проблем да бъдат сплотени и други политически сили и хората, които сега са извън, да го наречем, политическата борба. Защото, каквото и да си говорим, за последните 3 десетилетия на българите беше внушавано, че от тях нищо не зависи. И при срещите точно за това си говорим. Най-често има една такава критика и дори самокритика. Хората казват, до кога ще ни лъжат? Тоест, те признават до някаква степен, че са излъгани, че са допуснали да бъдат измамени. И до някъде не вярват и на себе си. Ние всъщност искаме да събудим вярата на българите в собствените ни сили, че ние можем да направим нещо сами и че не е случайна тази крачка към референдума за опазването на нашата национална валута. Дори предишният ви гост спомена, че България за сега е съхранила само един суверенитет и той е финансовия. Нека него да не го губим, защото на базата на финансовия суверенитет ние можем да водим и геополитика. Да. Можем да сключваме договори, и то такива, които за нас са изгодни, и съглашения, при които България и българския интерес да я доминираш. Не ние просто да сме обслужващи на някоя от създаващите се оси и в Европа, и в Азия, и да не обхващаме цялото северно полукълбо или южно полукълбо. Вие във вашата предизборна кампания говорите за отстояване на националния интерес и за една свободна България. Националният интерес минава през свободата на всеки българин, включително на българите, които живеят в рамките на нашата свободна родина България, и българите, които са останали зад граница заради различните катаклизми, които е преживяла нашата нация и нашето отечество. Да не забравяме, че българи има в Украина, българи има в Приднестровието, българи има в Молдова, българи има в Румъния, българи има в Сърбия, българи има в Албания,
Българи има в Косово, българи има в Гърция, българи има в Турция и българи има в държавата, наречена Северна Македония. Интересът на тези българи е неразривно свързан с интереса на българите, които живеят в Република България. Никой не трябва да ги гледаме разпокъсано и да противопоставяме едните на другите. Много, много често забелязвам това нещо, когато кажат, абе ние тук не сме се оправили, какво ще ги мислим другите. Не, ако така мислеха нашите предшественици, нашите предци, които управляваха България през изминалите векове, ние нямаше да имаме дори тази България, която имаме в момента. Защото когато си поставиш на първо място оцеляването ежедневното, без да създадеш стратегия, ти не можеш да се развиваш като нация. И между другото съм забелязал един такъв анализ, имаше геополитически преди време, който гласеше следното нещо. Дори вие да можете тактически, оперативно да сте подготвен, ако нямате стратегия, всички тези ресурси, с които разполагате, вие няма да можете да постигнете резултат. Но дори да не сте подготвен логистично, да не сте подготвен тактически и оперативно. Ако вие имате стратегия дългосрочна, рано или късно, вие ще намерите средствата и ще постигнете стратегическия резултат. Тоест, пред България трябва да бъдат поставени не краткосрочни цели за 6 месеца или за една година, като влизането в еврозоната и след това забравяме да мислим. Да не забравим, че с такива краткосрочни цели ни залъгваха и през изминалите десетилетия. Влизаме в НАТО, България цъфва и вързва, почва да текат реките от мед и масло. Влизаме в Европейския съюз. Няма защо да мислим. Само е достатъчно да влезем. Няма дори защо да гласуваме. Едни други хора ще го решат вместо нас. Сега абсолютно същата мантра се използва и за влизането в еврозоната. Няма защо да мислим. Не, българите не са компетентни. Някой друг ще го реши вместо нас. Ние просто трябва да влезем като обслужващи в еврозоната. Не. България трябва да отстоява своя интерес и другите държави трябва да се съобразят с него. Това не бива да ви да го смятате за високопарно или за неподплатено с сили. Все пак зад нас има 6 милиона българи. Ако тия 6 милиона българи са сплутени, те могат да постигнат чудеса. Да не забравяме, че преди Балканската война българите бяха дори по-малко. Да, но преди 30 и няколко години бяха близо 9 милиона. Ами, те не са изчезнали, те не са пропаднали в земята. Част от тези хора емигрираха. Ако България води отговорна политика, те ще се върнат. Защото, може би ще ви бъде интересно, миналата седмица пристигна пратка с бланки на българите от Чикаго, които са се разписали в защита на българския лев. Помислете къде е Чикаго. Това е в Съединените щати. Тези хора, ако мислеха само за своето ежедневие, тях не трябваше изобщо да ги интересува Европейския съюз и България. Защото те са в доларовата зона. Те са от другата страна на океана. Да. Но за тях е важна България. Те следят какво става в България. Те са готови с единия крак, вече са стъпили от сам океана. Просто трябва да им дадем гаранции, че те ще бъдат свободни и пълноправни българи. Както и за българите, които живеят в другите страни на Балканския полуостров и в причерноморската зона. Нека да им дадем възможност те да участват в изграждането на бъдещата България, да участват в изграждането на нашата политика. Защото всеки българин е България. Добре, все пак вие сте на Възраждане и ще отстоявате чисто българските интереси в следващия парламент. Точно така. Как всичко това може да бъде реализирано, за което вие говорите? Може да бъде реализирано само по един начин. Ако имаме повече лостове за управление в страната, ако имаме мнозинство, ако стигнем до изпълнителната власт, това могат да го решат нашите български граждани. Аз тук нямам някаква тайна рецепта за провеждане на политиката. Да. Тя е записана в Конституцията, тя е записана в избирателния закон. Просто законите трябва да бъдат спазвани и най-важното, българите да упражнят правото си. Закона им дава това право, за да управляват страната. Не може като на предишните избори 60% да останат апатични. Ако 60% не се интересуват от съдбините на България или не вярват в собствените си сили, те ще бъдат жертва на чужди интереси. Те ще бъдат използвани от другите. Това, че не искате да участвате активно, не означава, че няма да бъдете използвани активно в чужди интерес. Защото пасивността също е действие, но действие с обратен знак. Вие сте така профилирани като опозиционна партия. Ще продължите ли в същия дух? Ами вижте. Ако не вземете властта, както вие казвате. До сега ние сме били опозиционна поради простата причина, че са управлявали така наречените еврократи в българската политика.
Но когато се събуди българският народ, може да се окаже, че опозицията ще бъдат те. Да, за сега изглежда, че това ще бъде далече, но само допреди 2 години никой не допускаше, че ние ще влезем в Народното събрание и че някой ще гласува за нас. Така говореха, никой няма да гласува за тях. Е, вече българите виждат коя партия отстоява техния интерес, коя партия поставя на първо място националния интерес, на първо място българския. Свободата, да. Свободата. Не случайно нашият слоган е «Избери свободата», защото свободният човек има право на избор. Вие искате, ако така не греша, пълен военен неутралитет на България. Възможно ли е да се случи това? Ами възможно е да се случи, но за да постигнем това, България трябва да има силни въоръжени сили и силен военно-промишлен комплекс. И това не е случайно, защото няма как България да бъде неутрална, без да може сама да си гарантира сигурността. Да не забравяме, че по време на Първата световна война България година и половина спазва строг неутралитет, въоръжен неутралитет. Да. И всеки е искал да я привлече за съюзник. Сега България е в положението, при което никой не я иска за съюзник, но иска да я използва като логистична база. Дори по линия на НАТО ние не сме първо ешелонен съюзник, каквито са Полша и Румъния, където се изграждат бази. Тези страни се въоръжават приоритетно. България е предвидена като логистичен център, където ще се ремонтират повредена техника, ще се лекуват ранени, ще се обслужват. Тоест, ние ще бъдем един санаториум и една ремонтна база, която ще бъде охранявана при това от чужди въоръжени сили в чужди бази на територията на нашата страна. Да не забравяме, че имаме 4 чужди бази, които е крайно време отново да се върнат и да станат български. Това за нас е приоритет. На територията на България трябва да има само български казарми и български бази. Чуждите военнослужащи трябва да ни питат, когато искат да прекрачат българската граница. Не може пак да стават такива цинични постъпки, спомняте си преди година и половина, когато американците от една от базите просто бяха прескочили през оградата и бяха влезли в един цех, където работиха български работници. Ги бяха беше взели... погрешка. Може дали е било по погрешка оградата си е ограда, да прескачат през оградата не им позволява никой закон, нито техен, нито наш. И най-важното, не могат да използват българските граждани, тези горди българи, които са проливали кръвта на Дойран, които са проливали кръвта на Доброполе, техните наследници да бъдат чучело, играчка, едно мюре по време на ученията, които ги провеждат нашите ушки партньори. Хубаво ще бъде наистина в следващия парламент вие тези неща да ги поставяте на обсъждане в пленарната зала, за да може наистина следващия път да не си задаваме подобни въпроси. Всеки парламент трябва да надгражда от предния, дано това да се случи в 49-я. Държавниците правят точно това. Те надграждат над базата, която я има. А предателите разрушават базата. И не е случайно и заявлението на Тръмп, който каза, че Съединените щати са започнали да се превръщат в бананова република, защото в международен план, следвайки някакви тясно партийни интереси на демократическата партия, там или на кръга около сина на Байден, сега да не влизаме в някакви детайли така е, защото или подробности, те пропиляха голямата геополитическа конфигурация, допуснаха Русия и Китай да се сближат. И тази война, която се водеше икономическа, тя всъщност е срещу Европа. Взривяването на Северен поток е точно това. Да, това е удар срещу европейската економика. Искам да ви благодаря, защото времето ни изтече. Да, благодаря ви, господин Първанов. След изборите ще поговорим малко по-дълго, по-обстойно. Благодаря ви. Успех ви желая. Благодаря ви. Вашата бюлетина? Нашата бюлетина е номер 3. На 2 април гласувайте. Изберете свободата с партия Възраждане. Купуването и продаването на гласове е престъпление.